Художествената галерия в Русе празнува днес 90 години от създаването си с две изложби и книга-албум. Какво за мен 90 години? По принцип, за български галерии е достатъчно дълъг период. Но за период по отношение на историята на изкуство, това е един прекрасен миг. Или пък за мен една дълга история на срещи с колеги, с художници, с картини, едно пътуване в България, запознанства в Руси с други художници, в Румъния, с проекти в Австрия, Германия. Има, естествено, всякакви такива. При нас любов и ненавист винаги в изкуство паралелно се развиват и идват река за река, но все пак в този ден си само такива хубави преживявания имам аз и мисля, че и колеги. И всички, които дойдат да видят тази прекрасна изложба. В галерията е подредена експозицията «Диалози между поколенията». Тя включва около 90 картини от Фонда на Културния институт. Представени са портрети, автопортрети, художник рисува художник, живопис, както и скулптури. Има творби от класическото и съвременното изкуство. Изложбата «Красотата в родното» представя произведения от 20-те до 90-те години на 20 век. Те са подбрани от ученици в 11-ти клас на английската гимназия в града. Експозицията е своеобразен завършек на образователната програма «Изкуството да бъдеш галерист». По повод на годишнината е отпечатана и книгата-албум «Штрихи от историята на художествената галерия в Русе».